Здравейте на всички, аз съм Петър Генчев. Я чакай малко, бе. Кво е това, бе? А? Така е много по-добре. Сега, след като сме освежени, вече можем да започваме. Здравейте на всички, аз съм Петър Генчев с LowRage и днес ще ви разказвам и история по снимки. Идеята ми дойде от Facebook, гледах си снимките едно време, къде сме снимали, какво сме правили и си казах, че за тези снимки има много голяма история, която трябва да се разкаже, така че съм ви подбрал няколко интересни кадъра, където ще ви покажа и какво сме правили там. Първата снимка, която съм ви подготвил, това е когато снимахме сватбата. Тук, както виждате, съм с камера. Тук се ожених, това беше преди 2 години. Това беше първата сватба, която снимах. И тъй като ние бяхме точни, обаче, нали знаете, на такива събития трябва да се закъснява. Задължително закъсняха те и докато ги чакахме, отивахме в залата и се направихме едни такива снимки. Момичета, съжалявам, но съм женен. А тук, дами и господа, този мотор и тези хорица отзаде, само ме погледнете как говоря по телефона като някой някой големен. Това беше на абитуриентския ми бал. Прилетим към Слънчев бряг, имах ескорт, 6 мотора, дойдоха да ме вземат, после отидахме при маската, с която отидеш на бала. Дамата. Отидахме при дамата да я вземем и оттам в една хубава кола и ни с колата и отпреди и отзади мотори. Голямо шоу, аз много го исках, много исках така да стане и се получи. И още си ползвам костюма. Аз ви какво си мислите? Няма да го взимаме и така и после да не го ползвам. Ползвам го тук, това което виждате. Тук заснехме втория ми филм. По моя сценарий беше, филма се казва Овошки. Тук в ляво, където съм аз, това е Джин, аз играя Джин. Този отзад е, той беше асистент режисьор. Това в дясно, който го вижда с тази златна риза. Играя принца. Принц на скалния замък. Аз съм Джин, той е принц на скалния замък. Имаше една така фантастична идея за този филм. В най-вдясно, най-долу, който го виждате, той беше оператора. Той снима и той монтира целия филм. Това беше във ветрен, духаше, бързахме много. Сумата и тейкове взехме на моята част, където говоря като един... Кой си ти и какво правиш на моите земи? Не виждаш ли, че мачкаш овощките ми? Аз съм принца на скалния замък и досега ми гониха дракони. Как смееш да се подиграваш на властелина на пясъците и вятъра? Закъсняхме със слънцето, защото то залязваше, светлината се променяше, всичко се променяше и ти бързаш такова. А после бягах по една трева, такава неприятна и ти бос бягаш по това, сумати трънове в краката, беше просто... Следваща снимка съм хванал една камера. А не каква да е камера, това е кинокамера. Едно време се е ползвали, тя е лентова, само че не мога да ви кажа колко милиметра е лентата. Това е в студиото, едно време като работи в телевизията. Те имаха такава камера и аз казах, не, трябва да се снимам с тая камера. Като качих във Facebook, написах коментар, вече е заснет първия пълнометражен филм. И хората си мислиха, че имам пълнометражен филм, питаха ме и аз казах, не. Не, нещо не съм заснел още. Аз си казах, не искаш, ти можеш. На следващата снимка, това вече е в BTV. Тук с Дани, по време на репетиции, аз бях стейдж менеджер там, отговарях за сцената. Стейдж менеджер отговаря за всичко това, което се случва на сцената. Дани нещо ми беше казал да го снимам с звездата на SDI. За Инстаграм там си качва нещата. И аз само тръгвам, нали, да го снимам, обаче нещо други хора го разсеяха и аз почнах с телефона да снимам. Селфи, това е тази снимка от неговия телефон. И почнах да си правя някакви различни селфите, накрая се снимахме с него. Дали е много готин човек. Той се е запазил. Макар и известността и това, което е постигнал, той се е запазил като човек. Това много го уважавам, така че Дани, браво. Ти ме кефиш, ти си човек, маняк. И че? Следващата снимка, която виждате, тук де-факто правихме по вънта студиото, го направихме с зелен екран. Сторяхме стени, кола бойдисахме чудеси и в случая тук тествахме различни неща и заради това бойдисахме зелената топка, нали там да ми бари главата и снимахме видео за това нещо. Ето следващата снимка как са ми надразили главата. Това бяха снимките, които исках да ви покажа. Може да има втора част, може да има трета част. Зависи от вас, ако на вас ви хареса, напишете долу в коментарите задължително, лайквайте, нали, естествено, все пак това са стандартните ютубърски работи, които трябва да се кажат, да харесате, да коментирате, така че ако ви харесва това съдържание, това видео история по снимка, снимка по история, история по снимка, ако ви харесва, е така. Това от мен.
И до скоро. Интро! Ту-ту-ру-ту! Ту-ту-ру-ту! Ту-ту!